винаги е било прекрасно това да прекараш лято или лятна почивка, ваканция на морето. Било той някъде на екзотичен остров, какъвто според мен е Малта. Доста години вече е една известна туристическа дестинация и дестинация за изучаване на английски език. В Малта има над 40 такива училища, някои от които са доста големи, може би по над 1000 ученика капацитет, едновременно да бъдат обучавани. Това определено може да бъде сметнато и като ваканция, защото натовареността всъщност не е чак толкова голяма. Тоест обикновено обучението е сутрин. Часовете варират между 20 учебни часа на седмица и 30-40 в зависимост вече самият обучаващ се колко прецени за себе си, че има нужда. Всеки обучаващ се прави един входящ тест първият ден още, когато пристигне в Малта съответно, след което се определя нивото му на владеене на английски език. Оттам нататък се определя в каква група ще бъде поставен той. Има групи за абсолютно начинаещи, между другото. Има групи за много напреднали, 6 различни нива са. Примерно учи до обяд, след което целият следобед може да е на плажа. Какви са предимствата на самата езикова екскурзия, ако погледнем в перспектива? Помага ли това за по-лесната адаптация на децата, ако евентуално след завършването на училище в България решат да кандидатстват в чужбина? Да, естествено, това помага изключително много, защото за млад човек, който има някакви амбиции за живота си по-нататък и иска да продължи висшето си образование, например в чужбина, а никога преди това не е излизал, това е една идеална възможност той да усети езика, да усети чуждата страна, да усети чуждите нрави, маниери, чуждите обичаи. Особено пък ако става въпрос за езикова ваканция, която е свързана с това да бъдеш настанен в приемно семейство. Там ти просто ставаш част от в случая малтийците, ако си в Германия германците, в Англия от англичаните. Това помага много бързо да се научиш да бъдеш по-самостоятелен. Говорим през цялото време за младите хора, за тинейджерите. Езиковите екскурзии и ваканции обаче подходящи ли са и за хора в по-напреднала възраст, вече по някакъв начин за обогатяване на социалните контакти, за промяна на средата? Да, аз дори мога да дам един интересен пример. Аз лично така имам няколко партниращи институции в Малта и сама така реших да отида на посещение там, за да видя дали нещата са така, както си ги говорим по телефона и както са по снимките в интернет. И действително бях много приятно изненадана. В момента, в който аз бях там, беше март месец. Имаше хора от най-различни страни от Европа, всеки със собствен бизнес, всеки на управленска позиция, менеджери, собственици, които казваха: на нас ни трябва в работата. Имаше човек, който имаше фирма за IT технологии и каза, че имал клонове на фирмата в 5 различни страни. Но той казва: аз не знам английски, това ми пречи. Аз искам да се науча да общувам. Той беше отишъл там на ниво beginners, т.е. абсолютно начинаещи. Курсът му беше за 6 седмици. Т.е. аз го срещнах всъщност на 3-та му седмица. Той вече разбираше достатъчно добре английски език. Беше му трудно да говори, да, това е нормално. Но аз съм сигурна, че след 6-та седмица той вече е бил на едно доста добро ниво. И това със сигурност би му помогнало за напред в работата му и в живота, естествено, за почивки, за пътувания, във всяка една ситуация.